така. Професор Ангел Димитров е тук, дипломат, историк, председател на съвместната историческа комисия между София и Скопие. Здравейте! Здравейте! С коя дума най-точно да опишем работата на комисията, нещата докъде стигнаха в този спор между София и Скопие? Коя думата? Ами след 2 години и половина работа на комисията, аз бих я определил като безплодна. Безплодна след 2 години и половина? Да, да. Защо? Безплодна защо? Ами, защото зад гърба си, след 12 заседания, ние сме завършили работата само по един учебник или 2 учебника, които обхващат един относително кратък исторически период. И то период, който реално само се докосва до общата ни история. Дори в момента ние все още сме затънали, буксуваме в средновековието, фигуративно казано, тъй като реално се намираме в нашите разговори в 9 и 10 век, които не са намерили, според нашето мнение, една коректна интерпретация в учебниците на Република Северна Македония. Тоест, забуксувахте още в средновековието, какво остава за след това или в близкото ни минало. Тогава, прощавайте, обаче съществуването на тази комисия има ли смисъл? Това не е въпрос към мен. Комисията е създадена заради договора за приятелство и добросъседство. В член 8 от договора е предвидено създаването на тази комисия. Това е чисто политически въпрос, самия факт на съществуването. Нашата работа като историци е вътре в комисията. Оценката, която политиците могат да направят на работата, ето сега ние ще предложиме своя годишен отчет, всъщност той обхваща повече от година, от година и половина, тъй като знаете, че имаше една дълга, много дълга пауза в работата на комисията, около 1 година. Политиците трябва да решават дали приемат като нормално изпълнение на договора подобен ритъм на работа или не. Веднага ще отбележа, че тук имаме фундаментално разминаване с нашите колеги, не само в нашата работа в съвместната комисия, но и на политическо ниво. Защото докато от България се очаква една ритмична, последователна работа, за да можем наистина в обозримо бъдеще да видиме промяна в учебниците, оттам и в образованието на младите поколения. Едно задължително условие за промяна на нагласата на хората в Република Северна Македония, на образа, който там се създава на България. А пък от другата страна ни се дават едни доста неадекватни, бих казал и несъстоятелни примери, как един път годишно се събирали комисиите между Франция и Германия, между Германия и Полша, нали, за да решават сложните въпроси от миналото. Само че подобна логика е несъстоятелна, защото между тези държави, споменати европейски държави, при които наистина има желание да се изчистват историческите проблеми, те са много сложни. Там се е стигало до многогодишно напрежение и, разбира се, върха на тези сложни отношения, остри отношения са войните между тях. Докато между България и Република Северна Македония никога и под никаква форма не е имало каквото и да е било междудържавно напрежение. Напротив, в войните мъжете от днешна Република Северна Македония са част от българската армия. Какво точно искате да чуете от колегите си в Скопие? Първо, нашите колеги отказват да приемат определението, залегнало в договора за приятелство и добросъседство, а именно обща история. Ние очакваме нашите колеги да се отнасят с малко повече уважение, не само към договора, но и към историческите научни принципи. Когато говорим за средновековието, нашите анализи, нашите оценки трябва да се основават на историческите извори и да се съобразяват с доминиращите позиции в световната наука. Нещо, което нашите колеги не искат да направят. Това е въпрос на наука или въпрос на политика? Могат ли учените да направите това, което политиците не успяват да постигнат? Вижте, учените водят научни дискусии, те не водят преговори, както нашите колеги си мислиха и непрекъснато говореха, употребяваха точно този израз за нашата работа – преговори. Не, ние не можем да преговаряме. Ние търсим най-адекватната, най-коректната интерпретация,
която да отговаря, нали, на интересите и на двете държави в контекста на представата за обща история. Нашите колеги бягат от тази ситуация и този подход при тях е изцяло политически. Подчертавам го. Политически. Те следват политическите, така да се каже, нагласи в собствената държава и затова предлагат в нашата работа абсурдни ситуации. Нима мислите, че нещо се промени в нагласите на младите поколения, ако там, примерно, в учебника. Цар Самуил е македонски цар, който е създал македонската държава. В България смятат, че е български цар. С едно изречение се казва това. Според тях това било достатъчно. Ами това само ще подсили напрежението, по никакъв начин няма да изиграе ролята на намиране на някакъв баланс. Тогава приемате ли тези дни бившият премиер Любчо Георгиевски изказа някои предположения и предложения? Приемате ли някои от тях? Как ви звучи по принцип като цяло тази позиция, защото нямаме възможност да влизаме в детайли на неговите идеи? Не, разбира се. Любчо Георгиевски е най-опитният политик в Република Северна Македония и със сигурност е най-заслужилият за прехода от една федерална република с непълноценна ограничена държавност към независима суверенна държава. Това е безспорно от всички действащи политици. Но той е и единствения и първия по-скоро, който реално се опита да намери някакво решение в тези натрупани в десетилетията така сложни отношения между двете държави, съвременни държави. В неговите идеи и предложения има и безспорни неща, но те са в сферата точно на политическото решение. Но когато той почва да говори за работата на комисията, нали има неща, с които трудно може да се съгласим. Първо, защото все пак той е политик, а не е историк. И второ, защото неговата гледна точка е гледната точка от Скопие към проблема, а това не винаги е най-точната гледна точка, за да се постигне необходимия баланс. Но веднага искам да направя една бележка, тъй като той беше атакуван така страшно в собствената му държава, че предизвика всичките си критици на публичен дебат. И въпреки, че аз казах, че той не е историк, все пак мисли като политик, предлагайки всичките тези решения, смятам, че той е много по-подготвен исторически, отколкото почти всичките му критици. Бърз въпрос на финала сме. Скопие чака да минат изборите у нас. Надяват се на съвсем различен тон и разговор. Смятате ли, че нещата биха били различни с един друг кабинет? Не, категорично не. В България има много ясна позиция. Чух тук критики към българската позиция. Мнение много. Мнение много, но не. Критиката в известен смисъл аз се споделям до толкова, доколкото създадените проблеми не са от вчера, днес и последните 2-3 години, а от последните 30 години, от създаването на младата държава и непоследователната и недостатъчно ясна позиция на България в контактите с нашите европейски партньори. Много ви благодаря за това, че бяхте наш гост, професор Димитров. Така се разделяме. До утре, веднага след новините в 18. We'll be right back.